С огромно удоволствие казвам здравей на Бояна Бункова. Имаме страхотна новина. Мистерията на българските гласове ще прави съвместен концерт с Джейкъб Колиър. Или по-скоро Джейкъб Колиър прави концерт, на който мистерията на българските гласове участват, и то не малко. Разкажи ни малко повече за това. Добър ден, благодаря първо за поканата. Ами, според мен и двете са верни. Двамата артисти, така, от двете страни, ще участват еднакво в концерта. Според мен, нали, 50 на 50 ще е участието, така че не мога да кажа, че едните ще бъдат доминиращи спрямо другите. Да, концертът ще се проведе в четвъртък, на 11 юли, т.е. почти на ни останало време. Подготвяме вече доста време. Поначало разговорите ни с Джейкъб са от около 4 години. И първоначално обсъждахме по-широк тип колаборация, и когато от началото на годината неговите асистенти се свързаха с мен, от разговори, така, други неща, които заедно планираме, почнахме да си говорим за концерт, защото той всъщност изрази желание да направи концерт с нас. И от тогава започнахме да обсъждаме кога да го направим. Трябваше съвместно в неговото турне, тъй като той е доста зает. Намерихме дата, която да работи и за него, и за нас. И тогава започнахме да обсъждаме и самия концерт вече, какво да се случи с него. Това е уникален концерт. Наистина не е комплимент. Джейкъб Колиър е един от най-младите артисти с изключително количество награди Грами. 6, ако не се лъжа. Да. Мистерията на българските гласове е хор с наистина десетилетна история, доколкото си спомням от тяхната история от 1952 година, така, да, на миналия век. Да. Те също имат Грами, и то за автентичен фолклор. Може би едно от първите получавано от български изпълнител. Тази колаборация според тебе е начало на някакъв нов път на българската автентична музика през джаза, или какво очакваш от този концерт? Ами, очаквам да бъде един нов път, но ние имаме много пътища пред себе си, и много колаборации, и много възможности. Поред мен това е една от многото възможности, която стоят пред нас. Разбира се, ние не можем да се обвържим, че само този път ще поемем, но това ще бъде един от пътищата, в който този хор, ако реши, може да поеме. Да. Как започна работата ти с мистерията на българските гласове? Започна през 2015 година, когато се свързах с тях и им предложих да се напишат нови произведения за тях, тъй като нямаха дълго време нов репертуар, и тогава поканих композитора Петър Дундаков да напише произведение за тях, и от тогава прерасна идеята в албум. Направихме албум 2018, колаборация с Лиса Джерард, много турнета из цяла Европа, около 40 концерта, да речем, 2019 имахме в Европа. И тогава продължава всъщност нашата съвместна работа вече почти 10 години. Прекрасно. Да те върна към Джейкъб Колиър. Yeah. Джейкъб Колиър наистина изгря на световната музикална сцена по безпрецедентен начин. Yeah. Той е мултиинструменталист, изключителен вокалист, невероятен композитор. Аз лично няма да забравя как имаше едно видео с Хърби Хенкок, в което обсъждаха музиката, т.е. най-големите в световната музика, и особено в джаза, и не само в джаза, смятат, че то е явление, то е абсолютно дете чудо на световната музика, yeah, и го доказва постоянно. Да. Как се общува с такъв човек? Много лесно. Той е много... когато човек се срещне с него, чувство, че отдавна са се виждали, или в смисъл комуникацията е изключително лесна, разбираме се от две думи. И той е изключително усмихван, приемащ, нали, хората, и е много топъл и мил. Много лесна комуникацията, наистина. Той е толкова така усмихнат, колкото и наистина изглежда шарен и весел и в, нали, истинския живот. Да, като някакъв свободен дух. Много свободен дух, лесно приемаш всички и така попиваш и приемаш и обграждаш те. Много, много, много интересно, наистина, усещането. Джейкъб какво твърди за българската музика е много интересно? Ами, той твърди, че откакто е чул, той е различен, и че тя също много силно му е повлияла.
като артист. И всъщност се оказа, че този хор е мистерията на българските гласове, един от неговите най-любими артисти. Той, също когато ми им писах още преди 4 години с мейл и казах, ние сме съгласни, си колаборираме. Аз, защото по начинът, по който се свързах с него, изпратих ми едно видео, в което той споменава, така между другото, че много иска да си колаборира с нас. И аз му изпратих мейл. И даже не очаквах, че толкова бързо ще получи отговор обратно. Първо неговия менеджер ми писа, после Джейкъб и менеджерът му, даже отговор му беше Джейкъб не на себе си от радост, че искате да работите с него. И всъщност, да, този хор е изиграл доста голямо влияние в формирането му като артист, доколкото разбирам. Не случайно те питам, защото да, в неговата музика и в композициите му той използва наистина страшно много етно елементи. Отделно прави и рок музика, отделно да, прави... наистина няма друга дума, измислена от джазмените, така да са фюжън. Просто се смесват различни стилове, които водят до някакво съвсем различно музикално преживяване. В този смисъл, какво да очаква българската публика от концерта, който предстои на 11 юли в НДК? Изненади. Нищо няма да ни разкриеш друго, така ли? Ще има смисъл съвместно участие на хора и на Джейкъб. Ние ще участваме в негови, т.е. хора ще участват в негови песни, а и той ще се включи в няколко песни на хора. Но по-добре да не разказвам в детайли, да има някакъв елемент на изненада все пак, за да може публиката така да бъде държана в съспенс до последния момент, според мен. Според мен, нали, всички сме настроени за нещо много страхотно, положително и красиво, което ще се случи. И се надяваме наистина така да се станат нещата. Много ти благодаря за това интервю. И аз благодаря.